началото всички се съмняваха, че Samsung ще продава успешно електроника, но и резултатите за 2011 година биха опровергали най-големите скептици. На първо място сме по продажбата на телевизори, първо място по продажбата на монитори и първо място по продажба на мобилни телефони за цял свят. Този резултат нас не ни изненада, защото ние знаехме вече как да произвеждаме RAM памети, батерии, дисплеи и други компоненти. Всички тези знания ние решихме да ги използваме при производство на мобилни компютри. Лесна задача, но ние все пак решихме да достигнем до ново ниво, като направим нашите дисплеи да бъдат по-ярки, с по-жива картина, батериите ни да издържат много повече, така че да предоставят повече време за автономна работа на потребителите. Въпреки това, ние решихме всички тези знания и умения, които бяхме придобили, да подложим на допълнителни тестове, сериозни тестове, за да сме сигурни, че когато ви предложим наш продукт, вие ще получите допълнително сигурност, увереност и ще сте доволни от нашите продукти. Дори да се огледате във вашия дом, ще откриете продукти на компанията Samsung и ще осъзнаете, че вие вече сте се доверили на нас и ще разберете, че ние правим продукти за вашето по-добро, по-уютно, по-комфортно ежедневие.